Зимата държи земята в своята прегръдка, но под снега вече се подготвя следващата реколта. Продуктите от гамата Extra Force се подготвят да дадат на растенията техния първи жизнено важен тласък. Здравейте, аз съм Борис Колев, представител на фирма Пестицид. В момента се радваме на този чудесен зимен ден и този прекрасен сняг. Нещо, което не бяхме виждали по нашите географски ширини от може би 7-8 години назад във времето. Сега всички сме пълни с нови надежди за високи добиви, една доста по-влажна и по-нормална, ако мога така да се изразя, земеделска година. Всички знаем, че за получаването на добри добиви с хубаво качество има куп фактори, които отговарят до голяма степен за получаването на този крайен резултат. Факторите са както навременна и прецизна сеитба, използването на качествен посевен материал, обгрижването на самите растения след като изникнат от гледна точка на болести и неприятели, подходящото подхранване с азотни, минерални торове и не на последно място, нещо, което е изключително важно за получаването на високи и качествени добиви, а и вече според мен абсолютно задължително мероприятие е подаването на всички необходими макро и микроелементи, необходими за правилното развитие на растенията. Днес ще представя нашата гама от уникалните продукти от гамата Extra Force, които разработваме вече от доста години. Голяма част от тях познавате много добре, са вече отдавна на пазара. Разбира се, ние всяка година, понеже имаме ясен, прецизен поглед в бъдещето, създаваме все повече нови и уникални продукти. Всеки един от нашите продукти съдържа абсолютно пълния набор от всичко необходими органогенни и функционални елементи, подкрепени от високо количество органичен въглерод. Също нещо, което ние преди доста години внедрихме в нашите сложни течни биостимулатори и това нещо намира все по-широка употреба, защото е доказано, че точно въглерода е основният елемент, от който се изгражда абсолютно всяка една растителна клетка. Най-ценното му качество е това, че той изключително силно стимулира микроорганизмите в почвата, а те от своя страна набавят азот и фосфор, които предоставят за употреба на растенията. Растенията са единствените живи организми, които се отплащат правопропорционално на база на нашето обгрижване. Тоест, колкото по-добре се грижим за тях, ако успеем да подадем всичко необходимо за тяхното развитие, получаваме едни чудесни високи добиви с перфектно качество. Една от основните предпоставки за получаването на високи и качествени добиви е именно подсигуряването на всяко едно растение с така необходимите им макро и микроелементи, заедно с аминокиселини, а най-новите ни продукти съдържат и фитохормони. Всеки един от нашите продукти съдържа абсолютно всички необходими органогенни и функционални елементи, съдържа високо количество органичен въглерод, хуминови, фулвинови киселини. Имаме продукти, които съдържат освен всичко това и аминокиселини, които са един пряк, бърз източник на енергия за растенията. Те си ги синтезират и сами в нормални условия, но много добър резултат се получава, когато ги подадем на готово, защото изразходват много енергия за синтезирането на всяка една от отделните аминокиселини. Когато ги подаваме директно, те ги получават без разход на енергия и тази енергия растенията си пренасочват за изграждане на нова надземна маса, като цяло за повишаване на добива. Тази година пускаме нови продукти на пазара, типично в наш стил, абсолютно уникални. Нещо, което е без аналог. До момента продуктите Uriil Макромикс, Малахия, Матей. Продуктите Uriil и Uriil Макромикс се отличават драстично от всички останали от гамата Extra Force, понеже те са с много високо съдържание на азот, съдържат освен това и органичен въглерод и всички останали макро-микроелементи, включително и фитохормони. Нещо, което също е ново в нашата гама Extra Force. И Uriil и Uriil Макромикс могат да се използват както за основно, така и за коригиращо подхранване. Течна форма, високо съдържание на азот, органични торове, които спокойно имат регистрация и по екосхема 3. Продуктите Малахия и Матей
Отново, разбира се, органоминерални, сложни течни биостимулатори, които съдържат всички необходими макро, микроелементи, хуминови и фулвинови киселини. Съвсем скоро ще започнат и полевите мероприятия, огледи, коя пшеница как е презимувала тази година. Благодарение на шарена влага в отделните региони, пшениците са на различни фази от своето развитие, не както беше предходни години. След първия дъжд миналата година всички пшеници изглеждаха еднакво, с една фаза на развитие. Тази година картината е различна. След като започнем обходите, много скоро започваме и полевите дейности, като торене, третиране, ако има нужда с фунгициди, хербициди. Разбира се, това е нещо задължително, което извършваме, но също така задължително за мен е и употребата на даден от нашите продукти, сложен, течен, органоминерален биостимулатор, за да можем да стимулираме, да снабдим растението с абсолютно всичко необходимо за правилното му развитие и да очакваме едни наистина страхотни добиви, защото поне за момента метеорологичните условия дават сериозни такива надежди. Всеки един от нашите продукти има регистрация по екосхема 3, която занапред ще се развива все повече и повече, така че ние винаги сме няколко крачки напред в бъдещето, за да можем да бъдем максимално полезни. За здрав растеж и високи добиви. Екстрафорс от Пестицид.